Дори си в собствения отбор. Е страхотно. Защо вече не си имам със знака? Знака, като гледам, той не снима с никой. Човека си снима сам. Защо спира? Кой спира, бе? Може ли GTA 5 онлайн фри? Не. Как се хоства? Спрете с този тъп въпрос. Звъни на някой ме. В момента говориме. О, някой ме последва в Инстаграм. У, някой гледал това панелите долу. Човек, ти получи току-що ачивмент. Гледаш панелите. Първо се покани ме. Ами аз съм поканил всички. Така. Започваме ги. Чай си снимам повече снайперчета. Зад нас има ли някой? Там има ли човек? Не. Ай, трябва да ги направим. Те са с мотопедчици. Топич го оцелих и... Леле! Някой от нашите загина. Оцелих те! Е, това беше най-тъпото нещо ever. Ооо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 ъ размазах. Въздуха! Get wrecked, bitch! Покани спринта. Къде е крадеца, бе? Крадеца някъде краде! Колко часа почва стрима? Почвах в 7:30. Знаеш ли какъв ще ти гивове за 70 000 брат? Оу, нямам никаква идея какъв ще е. О, някой друг също влезе в Инстаграма. Вау! Поздравления, хора, получавате тук що много ачивмати. Е, слики бобста, не. Добре, взех. Кой фари тази града? Ужас. Ненормалник! Той не останаха мотори, бе. Откъде ли се тегля да форят безплатно? Кикас! Еми не останаха, защото някой е много умен. Кентъч ми. Хоп. Ааа, колко съм прост! Човек, по-голяма тъпотия не бях правил. Ама че... Ера ти се не види! Ох, не, ще да кажа тайм за вода, ама... Имаш и FIFA 14, не! Фифите започнах да си ги купувам от FIFA 15, със слабовете ли играя? Игра за всички, говоря с тях. Но само един човек е май тук сега в обета, нямам идея. Тук на някой му събрах оръжията много мазно пред лицето. Айде де! Не! Оцелих го! Убих го! What the fuck? Как го убихме? Той пък! Спечелихме! Само един кил. Oh yeah, bitches! Хора ли си в Самоков? Много ясно. Само аз си направих кил. Един кил и... GG. Ще има ли пакта? Не. Защо не играят CSGO? Защото вчера играх. Прати ми покана сачата, прати ми ти, не аз. Само GTA ли ще има? Не, ще има Minecraft мини игри, ще има и FIFA за накрая. Си имай на League of Legends. О, днес направих две игри на лигата. Просто... Да не ви казвам какво стана. Едната ги разцепихме и втората... Somebody feed it. Ама много злобно и ни разбиха. Имаше... Кой беше? Арито! Значи... Аз бях 11 левел на мид, Алито беше 5 левел на топа и просто беше страхотно. Чувствах се невероятно и така. Ходи ли си в Силистра? О, спрете с това, моля ви се. Ходил ли съм там? Все тая къде съм ходил.
Момент, аз гледам тя да си карам като пълна пиялица тука. Хоп! Опа! Чата ми! Не знам как си го пуснах. Не в гръб, не в гръб, не в гръб, не играйте подлата. Добре. Абе, то тук има от други мотори, бе. Ти преди си могъл тука да дойдеш. Добре. Е, да, шака. Бум, бич! Get out my way, бич! Е, това беше много мазно. Човек! Ела ти трипъл кила. Само гледам. Аз хвърлям бомбата между тримата и само бум! Яса. Е, сега гледам тука. Ужас. Какво стана сега да не даде connection error? Не става как е сайта Kickass Torrents. Абе, просто пишеш Kickass. Смаша не си помна паролата, за да вляза. Иди, че можеш и там, ама... Как ми беше паролата, бе? Чай, сега ще питам брат ми. Той е по тия неща. Кой говори, бе? Някой... Не, не се хвали, лад. Добре. Не, оставете ми АВП, плиз! Там има базука. Момент да се наместя. О, идват, идват! Аре, де, така не съм убил никой! Ох се тая. Ръм! А сега! Елате във въздуха, де! Не! Оцели го, ама в гърба! И не умря. Бавен снайпер. Нищо не става, момент. Крия се! Айде бе, колко пъти трябва да те оцеля, за да умреш? То го разбих човека, ама накрая... Какво стана? Умря някакво. Дайте на дебелия! Дайте на дебелия! Мачкам направо. Фак! Не бомбата! Съжалявам, бро. Не мене! Едно в едно? What the fuck? Sorry, my friend. Айде свърши, бе! Ти ебаваш ли се? Ти ебаваш ли се? Аз го убих! Фърлих се, умрях и загубихме. Браво! Ева! Ходил ли си в Благоев? Много ясно, че съм ходил. Просто fuck you game, какво да ти кажа? Няма по-лотина игра от тая. Ши и психиаса. Я, чата малко се раздвижи. Аз да не мога да прочита. Не, не сега, просто... Fuck you game! Какво да ви кажа? Тъпа игра. А, преди малко постах една снимка в Snapchat, дето един хакер беше спаунал самолет, човек. И не, защо да го банват? Нищо не е направил. Ръзеше пари навсякъде и беше спаунал самолет. А мене за нищо и айде. Бега от тука, баннат си. И... Ще има ли пак бум бичес? Ще има ли пак бум бичес? И... Трипъл кил агейн, оу ея! Изи пизи. Тия трипали си ги обичам. Айде! Четворка с гарнитура. Ха-ха-ха. Изи пизи. Матч уинър. Мазничка победа. Преди колко време почва стрима? Преди
35 минути. О, oh, yeah.